Здравейте на всички! Аз съм Балтазар и това е епизод номер 80 от моята поредица клипове за играта Euro Truck Simulator 2. Тръгваме от град Кьол. В кабината сме на един DAF, както предполагам виждате. Сега ще ви покажа характеристиката на курса. Превозваме 20 тона брашно за Нюрнберг, като от курса ще вземем 19 524 евро. Не са кой знае колко парите, но приехме доставката, за да можем да си разкрием част от картата. Напързо да ви покажа какъв е плана. Първо, ето тук, ще направим кръгче и ще излезем насам. След това, тук по този път, надолу, надолу, надолу. И ето тук ще се отклоним насам да разкрием това. После от тук насам да разкрием това надолу. Това ще видим кога ще го открием. Ако имаме достатъчно време, може просто да минем тук, да направим обратен завой, да се върнем и си продължим от тук надолу. От тук насам, насам, насам. И не знам, или пък може да го направим ето така от тук и тук се завъртаме към Нюрнберг. Ще си удължиме доста курса. Ще го направим в порядъка на 1000 км най-вероятно. Но всичко това е за каузата. Така ще получите възможност да видите от първа ръка как да, как да се каже, да преценявате къде трябва да се отклонявате и къде да не го правите. И аз тук, например. Ето сега ще видите каква врътка ще направя. Така, сега тук ще направя обратен завой. Всичко това, за да разкрия тази малка част от пътя. Така по-надясно ще мина. И дано да реши да светне yes. Преминаване, бих казал. Нямаме право да се оплакваме. Сега тук ще ни хване червеното, залагам се. Уу, или пък не. Супер. Значи продължаваме насам. Ето между другото, все още сме 31 януари. Приятелката ми излезе на спирка с групата си, така че аз си останах сам вкъщи и реших да направя едно-две епизодчета. Сега минаваме насам, за да открием у нас бензиностанция, дето е. А между другото, време на време може да хрупам нещо. Имам тук едни мини вафлички, нещо такова ми се вика. Много котини с вкус на ягода. Така че по време на време може да си похапвам по една мини вафличка. Те са буквално супер малки.
разбира се, докато го правя, няма да говоря. Некултурно е. Те, между другото, са най-обикновени вафли. Само дето са с ягодов помеш, това е. Трябва се да ги ям максимално тихо. Но наистина са много вкусни, на много ми харесва. Сега сбатвам сърчка и количката и минавам от тук с 200 просто. Варим ли колега? Как мислите? Може да не успееме. Кораво копеле, той не се дава. Опа и ние не се даваме и вижда, че за момента имаме успех. Видим какво ще стане. О, да, определено вече го разминавам много стабилно. Колегата е си пеко. Но не мога да се загледам, за да видя какво е. Нека някой сподели в коментарите, ако е видял и е познал какво и беко. Браво на нас. Добре се справихме. Между другото, този DAF, нашия не от традиционните, които по принцип взимаме в епизодите, не е от DAF XF, Super Space или нещо такова. Вижте го как изглежда, той е доста по-маничък. Махна мишката. Кабината му е по-малко от кабината на тези другите DAF-ове XF, Super Space. Този беше нещо Cab Space или нещо такова, не съм много сигурен. Практика. Ето тук ще караме по маршрута, който ни казва GPS. Не, направо до тук. Няма ако нямаме на Лайпциг. До тук. До Ерфурт. Тапваме вафличка. Между другото, часът е 10.25, звукът на телевизора е спрян, но 10.30 ще го пусна, за да гледам шоуто на Слави. Както знаете, тази вечер ще бъде втората част от задачата на момичетата в конкурса за избор на сценична партньорка на господин Андреев. Така че ще го гледам. И това ще намали най-вероятно, тук няма се доближавам много от него. Да, окаве съм много прав. На нас много бързо ни свърши пътят. Имахме и лек лаг. Лек лаг. Нещо ми се бъгна канала, между другото. Нямам BTV в момента. Не знам какво става тъкно, когато трябва да почне нещо, по което ще гледам и ми се бъгва канала. Супер, супер травнищото. Това като на Евроспорт много често се случваше. Цял ден чакам. Цял ден чакам пуст снукър. Идва времето за снукър.
и канала се бъгва. Много кофти. Сега ще гледаме снупер, докато дойде време за шоуто на своя смисъл, докато канала тръгне. Намалил съм, така че аз зачувам толкова, колкото да разбирам какъв е резултата. Надявам се вие да не го чувате, или ако го чувате, да го чувате много слабо. Много бързо мина той, бе. Толкова бързо ние бяхме с 40 км в час. Проблемът в момента е, че не знам стабилността на този камион на какво ниво е. В смисъл, не знам горе-долу с каква скорост мога да влизам в завоите, по-остричките завои. Ще трябва бързо да го разучим и да му свикнем, защото не искаме да стават инциденти. През коментара на Йордан Пушинов. Ах, как бих гледал. В момента играят Дин Джун Хуей срещу Джо Пери. Трудно му запомням името на този човек. В смисъл, фамилията Пери я запомням, но първото ми име винаги сеща за Мачо Пери. И след това сещам, че той пичага е Джо Пери, а не Матю Пери. Много дано ни вържи късмет тук. Върза направо, не дей да казваш на никой. Видео все още го няма. Вола, тук колона ли е? Все едно влак ги е пуснал тия пич от в уста тук, бе. What the fuck? Тия стабилно се бяха на камарили просто. Е, това ако ние застигахме последни, трябваше да го изпреварваме. Право ще ще бъде ад. Между другото, скоро ще заснема епизод 100 на корейцата, а скоро и качените ми клипове в Beatbox 7 ще станат 500. 500 клипове, това... Когато се направих регистрацията, не мислях, че някога ще стигна числото 500. Сега съм доста близо до него.
вчера чухте това изказване на Йордан Божинов. И не. Се движим за сега, между другото, добре сме. Въпреки че сме по еднолентов път. Оу, шит, шит. Това много стабилно се беше навил да се врежа в нас. Я да не подминаме Ерфурт. Мисля, първи епизоди по-скоро на Far Cry 3 или на по нещо там не забравих името на играта. Far Cry 3 или на Hitman. Много се чудя. Да включим игрите като игри като How to Survive и други подобни. Наистина ми става много трудно да реша на кое да правя поредица първо. Разбира се, ще гледам поредицата на Euro Truck Simulator 2, да не я спирам. Тоест да намирам време и за нея. Мисля да започна с Far Cry 3. Тя ми звучи най-примамливо. Ако искате, дайте някакви предложения в коментарите на клипа. Това ще ми помогне така да избера между Far Cry 3 и Hitman. Нека вкараме в гласуването и How to Survive. Изберете една от трите игри, примерно. Или просто гласувайте, подредете ги, примерно. Първо място Ериси Коя, на второ място Ериси Коя, на трето място Ериси Коя. И тази игра, която е събрала най-много първи места, на нея ще правя поредици първо. След това на тази на второ място и накрая на тази на трето място. Ако две игри, примерно, съберат равен брой на първи, втори и трети места, там вече аз ще реша коя от двете да бъде с предимство. Не знам дали се чува телевизора. Ако се чува, моля да ви извините. Аз вижте, намаля с още едно-две. Сега ще слушате малко, много се извинявам. BTV-то е почнало, шоуто на Слави, то е почнало, така че... Дано не е проблем, нали? Искам много да чуя изпълненията на Крисия, най-вече. Пък и на Симона.
Уч! Кръшкаме си ние към човека. В момента пеят песни от филми. Първа е Гергана. Дано наистина звука да не ви е проблем. Ако е проблем, може да ме извините. Но наистина много ми е интересно да видя как ще се представят. Кретен съм понякога. Ако някой ми го направи в правилния живот, направо обръщам колата по него и го смачвам, съвсем сериозно и го казвам. Не ре. Точно там, дето нямам скорост, празен участък от пътя. Набираме скорост и да, камиона закъсня просто. Не. Не ме изпреварите повече, че и без това искам да изпреваря аз. Другото. Мой SMS. Много ще им бъде трудно да го видя. Тъй като всичко отгоре телефончето ми се зарежда. Това е как фика по Евгений Димитров. Ще запали. Гледам небето, играта, май ще запали.
ще си завали и заваля. Браво. Биваме за метеоролог. Уч! Тя чиставки не ми харесва как чистят. Абе, дали си имаме климатик или климатрон камиона, как мисля? Чакато гледам то нашия печага, нито дъжди от твоя прозореца, нито слънце, нито нощен. Сигурно вътре си регулират температурката, печагата и това е. Времето наистина. А с камион, който не знам колко е стабилен, трябва да съм още по-внимателен. Както и вие подиграете играта, бъдете много внимателни с камиони, които не знаете колко са стабилни и каква е, така да се каже, максималната скорост, която могат да влязат или излязат безопасно в даден завой, особено пък на дъжд. Където пъти става много плъзгът, много опасно. Скоро ще трябва да се отклоним към Еркурт и там да направим едно кръгче. Чакате ли как точно ставаха прикачванията тука? Значи, ако го направим така насам и насам и насам. По-добре ли ще е? Май ще е по-добре. До тука и тука насам, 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 насам. Насам, насам, насам. Да, защото сме любопитни, ще минем насам, насам и насам. И ето така, да, така ми ще го направим. Ето така, тази ще караме за сега. Пък ако се наложи да правим почивка, ще я правим в града, така че никакви проблеми. Ирео Петрович, Криско Бейва. Това момиче Ива да представя стабилно представяне на мисъл. Трябва, че е най-слаба от четирите участнички, които потихнете сега по финалите. Нещо против нея, просто трябваше да ги категоризирам. Това класацията би изглеждала така. Крисия, Симона, Гергана и Ива. Нищо лично към момичето, просто не ми допада чак толкова, както е. Как може да мина тук, просто не е истина. Правилно е яд, аз я казвам. Беше място за врътката. Да.
си вафличка. Край беше надясно. Остро завърче. Остро завърче направих тук. Така го наречено кръстовище. Ще се отклоним. Няма да е кой знае колко голяма загубата на време. Ние все пак ще направим почивка, разбира се, в града, в Ерфурт. Да, тук стискаме пауза да не се съвъртиме просто. Така, сега газ с 200. Какво беше? Да. Ето нашия човек вече взел се прозява. Не. Само това ли е място за почивка, бе? А, не. И ето тук ще горе ще почиваме направо. И добре. Аз не знам, няма ли да е по-добре.
си откриваме и това местенце тук. Е, трябва да отидем до кръстовището, няма как. Не, не, чакай да спри, моля. Павличката. Ще да си го вкарам и на първа камера, но иска да имам по-добра видимост към оградата назад. Затова... Затова се наложи да пусна на трета камера. Да не си мислите, че съм толкова слаб и не мога да го върна назад без... В смисъл, без панорамен изглед, така да се каже. Тегнеме. Чули дали за тези няколко часа ми е минал кръста. Отговорът е не. Все още си ме боли много стабилно. И се чудя какво да правя вече и аз. За обикарането на там ще бъде много голямо. Мисля направо тук, от тук надолу, да се спуснем и това е. Ако онзи участък по пътя, ще го разкрием на друг път.
Може би в следващия епизод, ако намеря нещо подходящо. Че не искам да правя епизода гигантски момент. Много се извинявам, просто сега и вие ще слушате с мен. Всички вие, които сте изгледали клипа до тук. Oh no. Казваха преди, така става, когато се опитваш да еди си какво дявола, той еди си какво тебе. Вече сме близо до мястото, където ще се прикачим отново на главния път, който да ни заведе към прахимето на града. Няма нищо. Поредното ми преминаване на черно, без да ме губят. Много е приятно да го знаеш това номерче. Много помага. Както и сами видяхте. Подозирах, че ще бъде изпята песента от Титаник. Но Симона не я изпя. Да видя Крисия дали ще я изпее. Само 180 км ни остават вече. Ще ги минем сравнително бързо, предполагам. Прелитаме от тук. Имам чувство, че се движи с 120, се движи с 80. Не знам как се получава това. Чух слухове, че това удължаване на формата от страна на Слави е за да не могат Крисия и Симона да кандидатстват за шоуто на Маги Халваджан. Защото, както знаете, и Маги организира такова шоу за млади деца таланти. И цялото това удължаване е по нареждане на Слави, но беше обявено, така да се каже, от Кукубенд,
аз просто съм за пред хората, както се казва. Не знам това дали е вярно. Но... така чух. Вчера, между другото, си писах с моята приятелка от София, с която съм ви говорил толкова много. Какво да ви кажа? Освен, аз съм виновен за всичко, всичко друго ще бъде лъжа, най-вероятно. Работа е там, че от не знам, от доста време не си пишем толкова често и всичко е по моя вина. Абсолютно всичко. И тя не има право да ми се сърди дори. Знам, че и на нея е много трудно. Че не е самата и е боли, когато трябва да ми се седи за нещо. Но... между другото, знаех си, Криси ще изпее точно песната от Титаник на Селин Дион. Както и да е. Много ми е трудно сега да говоря на тази тема. Особено след като чух коя песен ще пее Криси, но тази моята приятелка, тя ми беше казала, че дори ме боли да го кажа, между другото, правим върхът малко. Казва ми, че с това си поведение съм я разочаровал. Това е нещо, което никога не ми беше казвала. И съвсем честно мога да ви кажа, че направо ми се насълзиха очите, като прочетох това. Защото въпреки всичко, в смисъл, въпреки това, че не си пишем толкова често напоследък по моя вина, въпреки всичко, аз не я обичам толкова много, че гарантирам ви, просто не можете да си представите колко много обичам това момиче. И така, болката, която изпитах, когато прочетох това нещо, беше неописуема наистина. Имам чувство, че то по-скоро убеден съм, че съм я разочаровал, щом го е казал, защото тя не казва неща, които не мисли. И за съжаление знам, че какво ви кажа, никога няма приятелството ни да бъде същото като преди. Опитвам да й покажа, че въпреки всичко, дори да не си пишем 5 месеца, дет се казва, аз ще обичам пак толкова много и всичко в моите очи ще си бъде както преди. Дори тя да не, дори да не си пишем заради нея, да кажем супер много време, никога не бих спрял да я обичам. Просто нямам по-важен човек от нея. Тя е била до мен във всичко, през което съм преминал радост тогава. Тя е била винаги до мен и
И ме е страх по тялото, страх ме е да не я загубя. Колкото и да е странно, толкова голям човек като мен, защото аз на ръст съм доста голям. Разбирате ме буквално. Респектираш външен вид. Но наистина не бих понесъл да я загубя, съвсем сериозно ви го казвам. На всички, които гледате този клип, пазете човек, който е бил до вас, в добро и в зло. Защото този човек ви обича истински. Без значение вие дали сте момче или момиче, дали този човек е момче или момиче. Пазете го с цената на всичко. Веднъж аз бях казал на моята приятелка, че чувствам като част от семейството ми вече. И единствено на нея съм го казвал това. И вероятно тя ще бъде единствен човек, на когото ще го кажа някога в живота си. Мога да кажа, че дори в момента я обичам точно толкова, колкото когато ми казах това нещо. Никога не бих си върнал думите назад. Никога не бих съжалил, че я имам в живота си. За какво съжаление говоря, аз бих дал живота си за нея. Не знам наистина в момента. Както виждате, карам доста бавно, защото имам стабилно количество сълзи в очите си. И се опитвам да не се блъсна някъде. Може би една от причините, може би най-главната причина да не си пиша толкова често в момента е, че просто ме е страх гаджето ми да не започне да ревнува от нея, защото искам това да се случва. Това ако стане, означава, че почти сигурно ще съм кога най-добра си приятелка. Не знам, наистина. Супер тегаво ми стана. Искаше и иска ми се в момента точно да не снимах, но така се получиха нещата, че снимам. Да, наистина. Между другото, бях взел подарък за рождения ден на тази моя приятелка. Така и тя така и не успя да го получи. Все ставаше нещо, че не можеше да отиде да си го вземе от куриери, офиса на куриерската фирма. И мина една седмица, аз увъртах колкото можех наистина. Почти всеки ден говорех с хората от Speedy. И се опитах по всякакъв начин да ги убедя да прехвърлят пратката от един офис в друг, само и само да остане в София и да може тя да го получи. Но накрая ми го върнаха и тогава наистина много ме заболя. Казвам ти наистина много. Защото по едно време пратката беше в офис, който беше доста близо до нейния блок. Но явно все се е случвало нещо и тя не е могла да отиде. Доста тежко ми беше тогава. Чувствах се доста тъпо. В смисъл, наистина хвърлих много труд и много желание да това да избера подаръка. Още го пазя между другото. И не бих го подарил на друга, наистина. Аз не знам дали дори моята приятелка дали знае какъв е подаръка. Но справя го наистина страшно много обичам. Страшно много.
просто нямате идея колко много се зарадвах, като видях точно това нещо в магазина. Просто като видях самото, как да кажа, видях самия подарък, наистина ми кренах очи, така да се каже, и си казах, това е подаръка. Но не знам дали да го бях дал сега. Едва ли нещата ще са по-различни. Тя не е материалист, за което шапка изпаля много са малко хората в днешно време, които ценят повече духовното, отколкото материалното. Не знам, ще дам всичко от себе си да й покажа, че въпреки всичко тя е най-важният приятел за мен, тя е най-важният човек за мен. Никога няма да намеря друга толкова сродна душа, с която да сме толкова близки. Не знам, просто чувствам, че я губя, а не искам това да стане. Не знам какво повече да направя, в смисъл какво повече. Аз не съм направил почти нищо по дяволите дни да си забия главата в стената срещу мен. Много е трудно, наистина, много ми е трудно. Не знам какво да правя. Хубавото е, че сега поне си отивам на Видин, там ще бъда сам, ще имам време да помисля, да видя какво да направя, за да кажа колко много означава за мен. Вярвам, че думите са много красиво нещо, но са само думи. Действия трябват, не думи. Просто съм готов да дам всичко, за да просто за да видя, че я обичам и че я ценя толкова, колкото никой друг не би я оценил. Кажете, що ме цениш толкова, защо не си говорил с нея толкова често напоследък. Ами, страх ме е гаджето ми да не започне да ревнува от нея. Въпреки, че между мен и това момиче никога не е имало нещо повече от приятелство. И никога няма да има нещо повече от приятелство, защото аз си обичам като сестра и никога не бих погледнал на нея с други очи. Все пак. Все пак си ме е страх да не стане някой поглед гав. Между чука и наковалнята, това е положението. Но и казвам, бих дал всичко, за да си бъде всичко както преди и да види, че я обичам супер много и че не мога без нея. Добре, приятели. Това беше всичко с този епизод. Надявам се, че ви е харесал. Ако е така, му дайте плюс, че го споделяйте с вашите приятели. Довиждане и до следващия път.